Дайте на момчето да правим не. Какво става, бе? Може би трябва да пие някакъв правим? Да се усеща? Направо изгърмя. Много е газено. Момчето се взриви. Това от трите на миризма е най-доброто, брат. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Добре дошли в поредния епизод на No Thanks тества, в който, както сте забелязали, ще тестваме енергийните праймове. Тази напитка на Logan Paul и KSI, който е станала толкова популярна, в предното видео пробвах техният не кофеинен вариант и не енергиен вариант. И често да ви кажа, не ми хареса особено, ако все още не сте го гледали, вижте го и после елате да гледате тук. Имам повече надежда, като че ли за техните енергийни напитки. Не знам защо е така. Да, просто наистина очаквам повече. Дано да е така наистина. Ще ви споделя впечатление в рамките на следващите минути. Но като цяло не обичам енергийните напитки. Да, пия ги, но те са крайно вредни. Абсолютно непрепоръчителни за хора под 18 години. И понеже съм сигурен, че има много от вас, които са под 18, ще кажат, аз съм под 18, ама пия. Да, ама това не е нещо, с което трябва да се хвалите и да се радвате. Напротив, тези неща вредят страшно много и наистина не са хубави. Това как звучи? Но аз сега ще се отровя тук. Естествено, те са вкусни и приятни, но не е препоръчително да се консумират често. Имаме 4 вкуса, които намерих. Те достигнаха до нас, между другото, на наш нов партньор, магазин FMB. Ще има линкче отдолу в описанието към магазина, в който може да намерите такива и много други разнообразни стоки, подобни, много подходящи за No Thanks тества. Тепърва ще ви заведа на доста приключения благодарение на FMB. Ако си харесате пък нещо, било то Prime напитките или някакви други неща, може да ползвате промокод NoThanks-Prime, като кода работи и за всякакви други продукти, дава 5% отстъпка и работи и на неща, които са вече намалени. Те, доколкото знам, имат някакво Хелоуин промо, всеки ден до Хелоуин някакъв продукт е намален. Влезте, разгледайте, за първи път работя с тези хора, но много приятно откликнаха от отсрещната страна, изглеждат много адекватни и готини, а пък и цените, на които намерих, защото аз себе се оплаквам, като правя епизоди на No Thanks теста, че всичките продукти ги купувам на някакви безумни цени. Там ги има, бих казал, на доста адекватни. Да, пак са скъпи, но са доста по-достъпни от другите на тези, които ги намерих. Така че благодаря на FMB, че се съгласиха да са наши партньори за епизоди на No Thanks тества. Сега, както вече се изразих, не са никак полезни енергийните напитки. Имаме 4 вкуса тук. Съдържат 200 мг кофеин за цялата напитка. Направим впечатление, че са 355 милиметрови. 355 милилитрови бутилките, т.е. те са малко по-големи от тези стандартните, примерно на Red Bull, но пък нали, по-малки са от половин литър, което пак е огромно количество. И какво друго? Не знам, със сигурност има много други вкусове. Сещам се всъщност за това, че много от вас в предното видео казаха, тези праймове не са истински за обикновените, а не енергийните. Всъщност те са просто праймовете, които са за Канада. Тях ги бях взел от друг магазин, не от FMB. Но да, пак бяха оригинални, просто бяха за Канада. Тези може би са за американските и затова са с ОЗ тук и така нататък. Но да, леджиц. И тези и предните. Сега, да пробваме, че вече аз ожаднях. Стана ми много интересно. Безспорно е някакъв феномен от към числа и работи, продажбите на тази напитка, но аз все продължавам да си мисля, че всичко е въпрос на много добрата реклама на тези момчета, а не чак толкова на доброто нещо. Но ако очаквам нещо добро, то ще е от тези енергийни напитки. Да е така. Да пробваме Orange Mango, се казва първата, която ще пробвам, естествено. Да, бе. Мирише на манго супер силно. Между другото, аз очаквах да мирише на портокал. Често казано си мислех, че ще мирише на фанта портокал, но не, мирише на манго. Мирише много яко, между другото. Дайте да пробваме. Трябва, може би, да видим на цветовете. Добре, вкуса е като манго и фанта в едно. Но не бих казал, че е лошо, но не е нещо интересно. Дай да видим какъв цвят е. Видях, че на чаша. Трябва да е нещо оранжево, нали така? Не е оранжево, вижте го, някакво прозрачно е, бяло е. Само оранжево не е, батко. Добре, сега миризмата е много по-силна.
Вече се усещат се миризмата на тези другите обикновените им напитки. Тоест те най-вероятно си съдържат и всичките други фитнес неща, които съдържат и витамини, виждам тук и работи. Тоест все пак може би са и малко полезни, не знам. Но като вкус да, готино е това. Не бих казал, че е лошо, но не бих казал, че бих му дал повече от 6,5, примерно, оценка. Да, определено не е нещо впечатляващо. Да видим това. Всъщност, какво имаме? Tropical Punch, Blue Raspberry, някаква капина и Lime, Lemon Lime. Аз имам най-големи очаквания за това, затова него ще го сложа. Правим рокадо тук, ще го сложа на последно място. Да видим Tropical Punch. Tropical Punch може да е добро. Направо изгърмя. Тук ще ни трябват някакви кърпи. Че момчето се взриви. Това мирише на... Не знам, на нещо съвсем различно мирише. Не мога да определя. Но също е бяло. Всичко е бяло, бате. Значи има черешка със сигурност. Да, и това го усетих и по-рано, но не бях сигурен, защото после става някакъв по-различен вкуса. Има черешка и оттам нататък някакви просто плодове. Но това... много е газено. Но това ми харесва повече от това. Тоест това да е седмичка. Но пак не е някакво главозамайващо. Не е някакъв супер оригинален вкус, нещо уникално. И отново носи със себе си този вкус на тези фитнес водите и така нататък. Тези, които са им другите. Да видим Lemon Lime. А всъщност, вижте, на всичките ли пише Nature или Flavor? Да, т.е. това са с някакви естествени вкусове. Колко са естествени? Не знам. Ще да кажа някакъв хейт към видеята на тези ютубъри. Аз дори не съм ги гледал, така че би било доста не на място. А само да се шегувам, да се правя неинтересен, но това от трите на миризма е най-доброто, брат. Направо зарових нос в някакви треви, лаймове и лимони. Много е свежичко. Много е свежичко, направо е... Сега това дали ще е зелено. Само зелено няма да е, бат. Защо? Всички са бели. Тук още по-приятно стана. Даже така стана някакъв по-богат вкуса. Това на мирис определено пръска, бат. Това на мирис... и на вкуса е много приятно. Това ми наподобява на Mountain Dew to Lime и е доста добро. Обаче пък... Връщам се думите назад. Послевкуса му е някакъв странен. Послевкуса му е като на тия разтворимите... Послевкуса му е като на разтворимите витамини. Иначе е много свежичко. И това е седмичка. Искаше ми се повече да му дам, но не. Послевкуса е странен. Послевкуса е на някакво странно нещо. Иначе много приятно влиза. Свежо е, много хубаво мирише. Определено е много по-добро от вкусовете им, които са там фитнес напитките. Тези вкусове много повече ми харесват. Но пак не са някакви главозамайващи. Но то вече като че ли те толкова са се пренаситили вкусовете, че те какво толкова главозамайващо могат да измислят. По-скоро всичко е наистина една реклама. Да пробваме. Blue Raspberry. Дали ще е синьо? Само синьо няма да е, брат. Всичко е бяло, белисимо. Така. Това мирише много на виолетка. Адското е! Преди малко мирише много по-странно. Преди малко ме удари пак на тия разтворимите витамини. Тия разтворими витамини едно време бяха супер популярни. Сега им чувствам, че не са толкова популярни. Какво стана с тях? Сещате ли си тия, където са... Да, вероятно се сещат. Дай да го пробваме. Това бие това по миризма, но може би, защото аз много харесвам виолетка. Брат, това определено е най-доброто. Това е с някакво...
Много ми хареса това. Но да, аз не бих го нарекал малина или капина, по-скоро капина, нали? По-скоро бих го нарекал някаква виолетка това. Ако бях с затворени очи и трябваше да позная. Все пак смятам, че има къде да надградят и 8,5 е добра оценка. Да оставя място за 9 и за 10. Но бих казал, че мога да сваля даже оценките на тези и тази да оставя, защото това е наистина доста по-добро. Ако искате да пробвате само една напитка, въпреки че естествено всеки човек си е различен, аз бих заложил на тази. Определено тя ми хареса много. Сега, колко са енергийни, не мога да знам, но щом са заградени. Щом са забранени в някои държави, със сигурност не прекалявайте с тях. Изобщо, моля ви се, щадете си здравето, тези неща. Не ги усещаме, че ни влияят негативно, а то е в дългосрочен план и това никак не е добре. Но, естествено, не е лошо да си храним душата разумно и в норма и от време на време да пробваме някакви неща, за да видим как са, що са и така нататък. Мене беше определено интересно, смятам, че съм доста по-доволен от предните праймове. И това определено много ми харесва. И после вкуса му е някакъв готин, и миризмата му е някаква приятна. Това правим, че е моят фаворит. Готини хора, вие пробвали ли сте? Кой ви харесва най-много на вас? Какво мислите? Пробвали ли сте енергийните и тези? Обикновените мислите ли като мен за обикновените, че не са особено впечатляващи, а са доста скъпи? Споделете отдолу в коментарите. Всякакви коментари, предложения и така нататък. Влезте в магазина на FNB и напишете отдолу какво искате да видим, да тестваме. И така, благодарности на FNB, благодаря на всеки един от вас, който остана до края на това видео. Надявам се, че сте се забавлявали в моите тествания на праймовете. Ако е така, плеснете по едно лайкче, дизлайкче, разбира се, ако не ви е харесало. Чао от мен и до следващия епизод на No Thanks Тества, в който ще изедеме глиган.